И коста хора, аз съм Мити и днеска ще теглим победителя в моя giveaway. Искам да кажа бързо две неща. Първото нещо е, че извинете, че забавих теглянето на giveaway. Причината ми беше, че просто исках малко да поиграя повече с акаунта и да го развия. И така, второто нещо, което съм да кажа е, че реша да пушам папката и да спра се лигая в клипа. И в следващите няколко клипа. Да видя дали ще ви хареса. И нека да видим кой ще е днес късният късметлия. След 3, 2, 1. Победителите са Double Trouble. Да видим набързо дали са абонирани за нас. Или Double Trouble, предполагам, че солов канал ли? Или двоен. Никога представа. Ще върнем, когато сме в моя профил и да проверим дали са им публични изобщо абонатите. И върнахме сега, тук сме да проверим в част от абонатите и момента е сега, дали Double Trouble са абонирани за нас. И да видим. Ето ги. Double Trouble са абонирани за канала. И само трябва да ми напишат на лично или да се направят Twitter профил и да ми пратят на Twitter детайлите си. Долу в описанието ми ще бъде Twitter ми, да, колкото и кринжово да звучи. И така хора, благодаря, че гледахте. Запишете се за фентази лигата ни, може да спечелите други профили и на други игри като цяло. Да, много ви е харесал и чао!